Если ты пишешь романчик, то твои ноги скучно. И как помислишь да правиш, когато го завършиш? Тримам среща с една издателка. И ще го издаде ли? Надявам се. Колко ще плати? Нищо. Това ми е първата книга. Писателите не се ли издържат от книгите си? Не всички. Ще остана. Защо? Трябва да си изпера дрехите. Искам да сме заедно. Защо? И после остана да спи у нас. И аз веднъж пуснах една да спи при мен. Остана 20 години. След това ме изгони. А на сутринта откачи.